Здравейте хора, аз съм Алекс Дромев и днес ще снимаме на Egg в трето яйце. Надявам се играта да бъде интересна. Всеки момент ще започне. Някой път ще снимаме клипове с Newplay и Vesiboi. Някой път може и аз с Vesiboi. По-често е възможно с Newplay. Остава 3. Само за малко изключване. Опа. И ще бъде много интересна игра. Възможно е малко да лаги, но няма проблем. Да лагат. Не, махи се тук. Махи се така. Моя съотборник Виктор. Той в момента не играе. Ще толкова мързи, не играем. И нище. Айде бе, дай малко на мен. Мен золотите и диамантите му пишат. Ще дай. За това ми дайте. Дайте ми само за един меч. Пусни бе. Пускай. Ох, колко ми лаги. Чакай малко. Ето съм била един меч. Аз не спомням такова нещо. Аз ще правя пътя. Само да съм изпреваря. О, още не съм я развито зрението. Тук не може. Чакай. Добре, разви ми се зрението. Да. Айде. Ние още път до средата не сме направили. Айде, един отбор вече е ръшнат. Не, само яйцето на един отбор вече е ръшнат. О, ние сме само 3 играча. Добре. И гледайте, ми стигнаха купчетата. О, какъв голям сад. Да взема айранче. Взема айран. Стигаме толкова. Да, на нашия пич го довърши пътя. Да, с стъклени точно така. Сам май ще има ръшкане с ред. Бързо да почнем да го трепя. О, подпукаха ме. Ще гледай се работата. Той се здъма броня. Мертав съм. Оранж. Просто оранж да на наш остров. Удари ме си един удар. Ще трябва да гледам да не дойде на нашия остров. Още много ни пак не ми е развито зрението. Трябва да отида за диаманти. Пичове, вие са бити, аз смятам да взема диаманти. Махай се! Няма да ме победиш! Не! Що е така? Не! Пич! Няма такива работи. Не искаш да идваш. Нямаш намерения. Ох, накосвам. Имаме диаманти, бе, чак сега иди готова за един месец готов.
Да, на втори левел. Аз чакам да текат по вода. Дядя, кога ще ми дадете 25? Имам толкова много събирам. 18. Само някой да дошъл на нашия остров. С 12 диаманти съм. Моля, не мога да рече. Те не ще могат. 20. 21, 22. Хайде де. Бавни диаманти не съм виждал. Така сами вървете по-бързо. Махай се. Само си припарно. Ще направя броня, ще си направя златни ябълки и ще видите. На кирчи са. Острита едно меч си направя. Така. Сега да почне да тече по-бързо. Диаманти. Ако мислите, че може да се върнете, няма да е излишно. Не, диаманти са за мен не пейчи. Айде, хората вече, сигурно вече с огнени аспектове. И пък още тук са. Не ми са верно с огнени аспектове, но... Не! Ще да спукам от бой, Не, то се хакер. Бием се или бе с рейд? Ще видя Оранж имат ли път към нас. Не. Нямам нищо против да направя една стена. Ако ви имате нещо против, говорете. Защото аз нямам нищичко против да направя с една стена. А не да наубият. Направо да наспукат от бой. Елоу! Ние какви сме, бе? Ние не сме елоу! Това стана, че ние не сме елоу. Между с 12 острота отиде. Хора! Да, чакай, ще взема малко диаманти и ще бегам. Не мислите ли? Няма ли да е по-добре дни? Ще застана. Ще опазя честа на отбора ни. И просто си напрете мечове, бе. Просто ти. Няма да ма биеш, бе. Абе, я си гледай работата. Я да бегам. Няма да ме оцелиш. Оцели ма. Хора, трябва много бързо да избягам. Много бързо. Бега, как ме зари. Само. Но като той се занимава, нека аз да му се спусна.
Много мразя да падна от моста, защото почти всеки път ми се случва това. Падам от моста. Махай се, няма да ни го дариш. Те си пазя яйцето. Пич, покриваме те, бико. Ще се боря. Много са. Вие там се биете, аз тръгвам. И това хора ще бъде всичко.